Вписването в почетната книга е с заповед на кмета на общината 1242 от 26 ноември 2014 година и е за заслуги към изграждането на град Добрич и по повод 80 годишният му юбилей. Искам да изкажа благодарност на ръководството на камерата, на строителите и на клуба на строителите ветерани за предложението до кмета на община Добрич да бъда вписан в почетната книга на града. Сърдечна благодарност към госпожа Николова, която е уважила предложението и е насрочила днесната среща. Искам на тази среща да прозвучат искрени думи на благодарност към моите заместници и директори, които присъстват, и към всички уния, които ги няма, и към многобройните строители-ветерани. Благодарност и към Георги Ников за съвместната ни дългогодишна работа. В град Добрич живее от 1950 година. Вече 64 години, от тях трудова дейност 37 години, от тях 14 години генерален директор на строителната организация. Най-голямото предприятие в окръга, имах честа да работя и в другото голямо туристическо предприятие като генерален директор. Навсякъде, където съм работил, съм работил с чувство за отговорност. Навсякъде съм постигал положителни резултати, награждан съм с много държавни символи.